Защо фигурата на бащата като цяло е липсваща? Много често бащата е емоционално неприсъстващ, в моя случай и физически. Защото има много загуба на мъже назад във времето, по време на войните, през които нашата държава е минала, по време на турското робство. Мъжете са били мобилизирани, борили са се за свободата, за страната и жените са оставали сами, буквално. В този момент те са се научили да се справят, да бъдат мъжки момичета и това нещо се предава, е стигнало до мене и до тебе, и до твои близки, сигурно се свързваш и с много твои близки. И така, и за да го излекуваме това нещо, е нужно да се срещнем с сянката си, с тъмната си страна, с цялата си болка, да си видиме травмите, да си преживееме чувствата, които дълбоко, най-често дълбоко са натикани вътре. И тази маска на справящия се, на контролиращия, на бягащия, нали, това са маски, когато травмите се отключат. Всъщност да ги видим на първо място, защото на първо място най-важен е процеса по това да осъзнаем, след това да преживеем, след това да приемем и след това да пуснем. Да се научим да приемаме и да обичаме себе си, така както никой друг не го е направил за себе си, ти за тебе. Не случайно записвам първи епизод. Надявам се да се чувам добре, защото тук има вятър силно, но съм под едно дъбово дърво и виждате отзад, то е наобратно на видеото, обаче това е Параклис на Света Богородица, мое любимо място, където усетих, че трябва да дойда днес тук. И първо си поплаках, излях си мъката и болката в храма пред Богородица, за да мога да се свържа с тази безусловна подкрепа, от която имам нужда, майчината подкрепа и бащината също. Обърнах се към Исус Христос и Архангел Михаил и всички архангели, мъже и светци, както и всички жени, покровителки от духовния свят, за да мога да застана подкрепена и да не случайно стоят зад мене, за да ми дават опора и подкрепа и да мога да запиша това видео. Освен Богородица като символ, Дева Мария като символ на Божествената майка, на тази, която обича безусловно, по-малко познато все още в пространството и все още недостатъчно жени са свързани с енергията на Мария Магдалена и на Изида като женски архетипи, които също съдържат безусловната любов, но и сила. И за това, колкото повече се свързвам със себе си, толкова повече ни се открива това пространство на тези архетипи. И понеже споменах, че в Рейки Мастер съм инициирана преди 3 години, но с Рейки още преди, не знам колко години станаха, може би от 2013-14 съм инициирана в първо и второ ниво на Усуи Рейки. И съм го практикувала основно за близките си. Вече правя такива отскоро Рейки програми, които използвам не само Рейки енергия, ами и енергията на духовните водачи. Точно, понеже скоро мина 22 юли, деня на Мария Магдалена, преди 2 години бях готова и тя дойде при мен. Много силно усетих, закупих си карти. Имам карти на Мария Магдалена, година по-късно и на Изида. Изида е най-висшата енергия на усещането за безусловна любов от духовния свят, но и на сила.
И ако останеш тук с мен на канала, ти обещавам, че ще започнеш и ти все повече да се свързваш с душата си, с сърцето си, с твоята цялост. И в един момент и с духовните ти водачи, ако още не се свързваш, разбира се, защото тук ще се свържат жени, които са на различно място по пътя си, но това са жени, които вървят по пътя на розата, но и мъже такива. Жени и мъже свръхчувствителни, инициативни, духовни водачи, духовни водачи и вдъхновители за земния свят. И просто искам да ти кажа, че ти си наистина важна, макар и да преминаваш през трудности в момента или да си преминавала и всичко да е поетапно. Много добре те разбирам, защото и аз преминавам, продължавам да преминавам. Както споменах, в момента съм в един от най-трудните ми периоди и всъщност не знам откъде даже в момента вадя тая сила и тая светлина, но явно този пламък в мене не угасва. И аз като теб си преминавам през моята лична трансформация. И така, мисля този първи епизод да е до тук. По принцип бях замислила днес в първи епизод да говоря за това какво означава да избереш себе си и да избираш себе си. Може би малко бих загатнала и бих говорила в следващия епизод, август месец, тъй като до септември включително ще пускам по един епизод на канала. За толкова чувствам, че имам ресурс в момента. Но това, което искам да кажа по отношение на това да избираш себе си, защото аз осъзнах и то наскоро, че аз от малка избирам себе си. Просто не съм вярвала, че колкото повече избирам себе си, мислех си, че нещата по-бързо и по-лесно ще се случват. Но има, може би, накрая, така казват, един доста труден период, защото това е явно момента, в който става пълното преобръщане на живота, ама е така изцяло. На живота, на хората, с които сме заобиколени. Преди всичко да се отключи. Така че аз го чакам. Моята работа до момента съм си я свършила. Продължавам да избирам себе си. Но повече подробности ще ти кажа в следващия епизод по тази тема. Ще се радвам, ако си останала до края и се чувстваш докосната от това първо видео, от темата на подкаста. Ако искаш да останеш и да вървим заедно, да го харесаш, да споделиш, да коментираш, имай предвид, че това пространство е изключително защитено, защото това е пространство на английски, съм написала, ще видиш подкаста Divine Voice by Dia, защото това е пътя на душата всъщност. Този глас идва от душата. Този епизод ще бъде публикуван в сряда и ще се публикуват епизодите в сряда, когато е денят на Меркурий, гласът на душата и планетата на гласа. Вятъра, както чувате сигурно, ни подкрепя, бушува, разчиства. Вятъра разчиства. Това е вятъра на промените. Та ще се радвам да останеш и да го подкрепиш канала.
И ще оставя също, ако решиш да подкрепиш мен и мисията ми, ще оставя линк за дарение в Revolut, в PayPal и в банкова сметка. И също така ще си оставя имейла за връзка с мен. Отворена съм за всякакви въпроси, коментари, предложения и така. Вярвай в себе си, знай, че не си сама, заедно сме по пътя, нека да продължим заедно тук. Обичам те и до нови срещи от мен. Чао!